Давай. Пъва яко, хора. Давай към мен и снимай варицата. Пъва яко. Как натресе. Това ма е по-голем. Да, бе. Да. По-голема от 1,50. По-голем от това от вчера. Да, бе. Майко. То си е голем. Майко. Снимаш? Да. Гледай какво прави. Гледай. Майко! Дърпане тука. Вече 10 минути си гърна. Оу, какви балони. А Тошко го нема. Че да си измори Уго. Да. Трябва да се измори убо. Гледай къде влезна поди лодката. Мамо. Какво снимаш? Я Снимай варицата. тебе. Да изпустиш телефона. Да. Диди. Дръпа яко, баца. Качваме го фотката и направо към Тошко. Да само да не спука кепа. Дъж кепа да не спука лодката. Стой. Извади клонка. Клонк. То клонк ни върши добра работа. Снимаш? Да. Вече от 2 минути. Майко, гледай какво навърти, бе. То е поне 2,50, ай на вас. Той че е по-голем от лодката. Не, то си го мачим поне 30 минути. Диди, гледай. Гледай. Майко! Снимаш? Да, само а не се откачи. Или викаш няма как да се откачи. Де бе, паля да си изрукам сом. Снимай върха. Да бе. Его на втория метър. Диди. Диди на втория метър и пошторела. Гледай какво ни върти, бе. Той не върти в кръг. Сам! Да, снимам върху, снимам. На втория метър ли е верно още? Да. Ау. Май го си измори малко. Да, трябва да се помори. Иначе... Гледай какво прави. Да, гледай. Стой направо. Той е по-голем от вчера, че не върти повече. Това клипче сетна ми го пратиш. Снимаш? Да, вече 3 минути. Бе, я още не мога. И я не мога и да го видим. Ето го. Яго. Охо, добър. То е добър яко. По-голем е. По-голем е. То е добър яко. Много е добър то. Оу, какво майко, я съм заборил да снимам. Подивее. Верно бе. Оу! По-голем е. Даже е същия. Да, не, малко по-голем е. Охо, по-голем е. Какво смажа лодката. Това сетне в лодката ли че седи? По-голем е. Ръкавицата дека е. Не знам. Не знам, ама тя че ни е нужно. Я, найдех я. Найдех я, слагай си я. Чекай. Голем си, батко. Дъж го се окроти малко. Само па да не перне с опацашката. Че това ми се размина на мене на кой съм. И то е като вчерашния, 5 минути не върти. Майко, а да го отпускаш, бе.
Мани, не го отпускай, бе. Еш мисля, че тука нема по-големо тоа. Има, не мога да нема. Еми, шам се е родил, то нема ке да нема. Давай, напни го. Не мога да го фанем из кепа. Стой. Чакай му кепа да го сложиме. Ака? Яле да го фана, дека тоа сам из телефона. Нема. Аз ще го фанем, стой. Чакай, че ми се свана крака. Ой, на мен ми се спанали. Те звъннале на тата. За какво че му звъниш? Какво че направи баща ти? Па да дое. По-голем. По-голем е, ма той е много по-борбен. Виж го. И е по-мустакат. Ох, да беше ръкавичката в мене. Стой. Много леко съм го закачал. Верно. Чеш, можело и да се откачи. Да, стой. Не. Стой. Айде, оста отвори. Чакай. Не. Виж колко не върти тук. Помислиш, Конеца да не захапе. Стой. Верно, захапале конецо, не Стой. го е прережал. Чакай, че мога да го кепне с кепа, стой. Но може, да. И малко назад. Не, седни доле. Айде! В кепо е. Стой. Снимаш? Да. Чекай, от има и повечето от видеото го съм таковал. Какво? Спрял си го? Не, така съм седел. Оти буквално я исках да ти помогна. Стой. Абе, това е баяга,